В Момчиловци казват, че прочутото родопско дълголетие се дължи на една от основните храни от векове – киселото мляко. Местните продукти, освен това, са екологично чисти и с неповторим вкус. Тайната, че си гледаме с любов кравите и колкото по-малко остават, още по-влюбени сме в тях. Защото тук е много трудно отглеждането на животни. Всички усилия на стопанина са насочени към приготвяне на храната на тези животни. Скъпо е отглеждането на крави в Момчиловци, но въпреки всичко, родопчанина е много твърд, много инат човек и продължава, защото знае, че това е живот. И докато местното производство е станало почти бутиково, Момчиловци вече е марка на произвеждано и разпространявано в Китай кисело мляко. Резултат на доброто сътрудничество с представителите на далечната източна страна е и фестивалът на киселото мляко. Фестивалът ни е напълнил селото с туристи. Имаме гости както от Китай, 30 членна делегация, така и гости от цяла България и от други страни. Така че всички тук се радваме, че се случва това събитие, което носи ползи за Момчиловци като цяло. За 4 дни местните производители имаха възможност да представят продукцията си. Освен млечни продукти бяха изложени вина и биохрани, както и изделия на занаятчии. Домакините демонстрираха и как се кваси истинското момчиловско мляко. Когато се издои млякото, го сваряваме. Не е както се пастеризира някъде. Ние тук говорим поне 1-2 минути поне да поври на огъня, след което го охлаждаме, но трябва да е на температурата на човешко тяло, около 36-7 градуса. Това се го усещаме с пръст. След което пладък подквас, за това количество мляко, то е около 2 литра, толкова подквас, за половин чаяна лъжичка е достатъчно. Хубаво го разбърквам. Разбърквам, така че да отиде навсякъде това подквасче. Аз дори по спомен от моята баба правя кръстче. И така си го завивам задължително на стайна температура може, но аз задължително го завивам с кърпи, ако имате такава, още по-красиво е и от тази страна. Това поне 4-5 часа трябва да стои така на топличко. Всяка момчиловска домакиня сама си пази подквас от своето мляко и затова накрая то става гъсто и много вкусно. Всичко това гостите на Момчиловци могат да видят в отворилия врати демонстрационен център. Там ще се представят и автентични народни занаяти.